Здравейте, отново съм аз. И сега ще правим чест опенинга, дето ви обясням. Почваме от пари чест. 31 злато. Три спиар гоблина. Един бомбър тауър. Тъкна за апдейт. Още един пари чест. 28 го ваджина. Един арчер, ганом, два гоблина и една пека. Сега е сила. 27 голд, един скелетон, един найт, два арчера. Тук имаме 19 голд, още един спир гоблин, един арчер и едни сърни. Много тъпи честа. Сега сме на голден честа. Имаме 73 голд, 2 бомбара, не 12, 5 скелетона и 5 миньона. И 2 мускетарки. Тъкмо да си я направим на втори. Сега сме на кран чест. 208. Супер! Още 2 джейма и с тия два ми станаха 11. 11 миньона, 13 стрели, един бомбър тауър и принц, тъкмо за да си го апдейтна втори бъд. 410 голд, 4 кнайта, 5 бомбара, 5 миньона, 8 спира, 10 стрели, 8 валкери, който е добре, и един лайтинг. Защо да ми са падна Giant Skeleton? И тук ето го лайтингът, новата карта. Дали да си апдейтнем муската или да си купим. И си купихме Giant Skeleton. Супер! И сега нека да вземем тези 3 джейма. Сега ще изиграя един бат. И сега чакаме. Малко бавно стана и сме починали битката. Бързо трябва да заложа или принц, или балон. И балон. И това е една успешна атака, но успяха да ми спорят. Аз даже не съм пускал принца. Дали да пускам? Пускаме ни гоблин от тази страна, един балон тук, един бомбър заедно с това, тази атака, и тези скелетончета май ще ни спрят атаката. И те ни спряха атаката, за жалост. И това ще бъде една загубена битка. За жалост това е загубена битка. И нямам Giant Skeleton дека. Забравих да го сложа. И Baby Dragon бързо трябва да се... битката е загубена, то няма за какво да се върнем още и те ни победиха, за жалост.
И имам една коронка. Сега дали да се присъединя в клан България. Както виждате, ама той е пълен. Дали в този клан да се присъединя, и той е пълен. И той даже не е в моя ранг. Той е по-високо от мен и не мога. И този започва бата след едно. И дайте да видим дали край 2 с 2 и край сам. Го гледам случайно. Знам, че ще победи. Този път може да ни се получи. Обърках потом. И сега може да ни се получи. Дайте да проверим. И играем на Хок Монтайн. И нямам елексир, за да... Нищо. Да. Моят фаербол. И балонът се насочи към грешното място. И няма потеря и това ще бъде край.